Твоя ден продължава с кандидата за кмет в студиото. Това днес е Ваня Григорова от местната коалиция БСП за България. Здравейте, госпожо Григорова. Добро утро. Сега започвам разговора с вас, както го започвам всъщност и с предишните ни гостувания на останали ваши опоненти в тази битка от тази седмица. Три проблема, с които веднага бихте се захванали в хипотезата, че вие сте избрана за кмет на София. Основният проблем за мен е модела на управление на столицата и всички останали проблеми проистичат от него. Именно за това първото нещо, което трябва да се направи според мен, е преглед на концесионните договори, на аутсорсинга. За тези, които не знаят, аутсорсинг означава дейности присъщи на общината да бъдат отдадени на частни компании, които да ги извършват. Доколко се спазват договорите, които са сключени и дали са изгодни. За да може, ако има пропуски по тях от страна на частната фирма, те да бъдат преразгледани. Означава ли това, че ще преразгледате освен концесионните договори и онези дейности, които общината е възложила на външни фирми? Означава ли това, че вие ще настоявате и ще се опитате общината да извършва със своята администрация абсолютно всички дейности, изобщо да не се работи с външни фирми по дейностите до момента? Към момента е невъзможно всичко да се извършва от частни фирми. Но да, стремежът е не чрез администрацията, но със специалисти в различни общински предприятия да бъдат извършвани всички ключови дейности за общината и нейните граждани. Защото нека да погледнем какво е концесионирането и аутсорсинга. Това означава една дейност на общината да се делегира, но не в рамките на общински дружества, а на частни фирми, такива, да, чиято основна цел е да формират печалба. Това не е нещо ново, това е основна цел на съществуването на частния бизнес. В този смисъл тази печалба е за сметка на средства, които биха могли да бъдат използвани за за нещо друго. Удовлетворяване на интересите. Можем ли да дадем пример, един поне пример за такава дейност, която е делегирана на частна фирма? Озеленяването. Озеленяването, впрочем, Столична община имаше общинско предприятие, с което отглежда фиданки, цветя, всичко това, което е необходимо за озеленяването, а към момента тези... То съществува ли още това дружество? Само може като да ми име, е глупа въпроса, само но като име, не, само като име, то не функционира. Служители вече има? То е в ликвидация. От 2012 година не функционира това дружество. Именно за това ние даваме за една теменушка 3-4 пъти по-високи цени, отколкото ако ние си ги отглеждахме. Нали не смятаме, че това е изключително специфична и експертна дейност, каквато общината не може да извършва. Така че вместо един проект за озеленяване не да струва 5 милиона, той да струва 2 милиона. Че е специфична дейност, експертна е така. Въпросът е има ли общината възможност да изпълнява. Всички дейности са специфични, да, но това не означава, че не можем да намерим градинари. Добре, това е първото. Втория проблем, с който ще се захванете, за да стигнем и до третия. Втория проблем, без никакво съмнение, е така детските градини и местата в тях. Всички обещават това, как този проблем се решава. Е, сега се строят 30-40 детски градини и всичко е точно. Обаче, има ли пари за тази работа? Няма пари за да се случи веднага, но може да се случи в рамките на 2-3 години при наличие на политическа воля за това. Нямаме съмнение, че именно нежеланието на управляващите е следствие, е всъщност причината на това 18 години да не можем да компенсираме недостига на места. Честно да ви кажа, това даже ми звучи странно, защото ако се опитам да вляза в обувките на досега управляващите, ако е толкова лесно и бързо разрешим този проблем, заради който аз като кмет нося такива критики и губя доверие в хората, вероятно съм щяла да го реша. В този смисъл влизам в другата посока. Може би не е толкова лесно. Имаме процедури за отчуждаване, които също много тромаво се движат. Това също е проблем. Факт е, което не означава, че няма общински свободни места, на които да се строят детски градини, да, извинявайте. Но дали е въпрос на политическа воля, за мен е еднозначен отговора, тъй като за 18 години наистина няма как да не се преодолее този недостиг.
причината за това да не се случи, поне аз виждам в толерирането и отварянето на пазар за частните детски градини. Защото, знаете ли, срещнах учителка, която преподава в Слатина. Тя обаче от Гоце Делчев. Нейното дете не е прието в детската градина, която е точно срещу тях. Тази учителка, която получава около 1300 лева заплата, трябва да дава около 1000 лева за нейното дете да посещава частна детска градина. Очевидно е, че ако имаше... Стигаме до критериите за прием, в детски градини със сигурност. Нейното дете има максимален брой точки, но това, което се принуждава да правят родителите е да изваждат телкове на децата си, за да имат предимство в класирането. До такива безобразия е доведена борбата за да достигнат родителите до свободно добре, място. Добре, и вие поемате ангажимент, че ще построите детски градини, ще осигурите тези 10 000 места. Със сигурност никой няма съмнение в моето отношение към отварянето на пазар в социални дейности, каквато са детските градини. Категорично няма да толерирам и няма да отварям възможност за така, за повече потребители на частните детски градини и ясли, между другото, защото по-голямата част от недостига е в яслите, не в детските градини. За да влезем още в конкретика, понеже пак казвам, то не е насочено към вас, и вчера го споделих в разговор с ваш опонент, чуваме обещания, чуваме сходни обещания, чуваме и сега, чували сме и по време на кампания за парламентарните избори. И някак след това всеки един от нас... И вие също си правите равносметка кой какво беше казал и какво на практика се случи. Затова да влезем в конкретиката. Къде могат сега? На първо, е така ви питам, сещате ли се място, където може да бъде построена детска градина? А тази отчуждителна процедура как може да се облегчи? Чух за промяна в наредба някаква конкретна. Къде? Детска градина в Студентски град може да започне строеж веднага. Мисля, че даже вече са започнали част от дейностите. И това е само един от примерите. Има множество места, районните кметове и районните организации на партийните структури много добре знаят къде са тези места. Проблемът не е точно там, проблема не е в отчуждаването толкова. Но проблема с отчуждаването наистина е грандиозен, защото варварската реституция, реституцията на места, които са ключови за обществения интерес, доведе до това да се налага общината да търси огромни средства, за да може да заплати тези имоти. И то не е само за детските градини, училищата и въобще социалната инфраструктура. Проблемът е и в това, че има реституирани имоти, които са на пътя на така наречените зелени коридори, през които трябва да минава свежия въздух до центъра на София. Така, моите опоненти се опитаха да пародират моето настояване. Шегуваха се, че ще местите небостъргачи, между другото. И че ще бутам жилищата на хората. Нали? Очевидно е, че се бяга от разговор по същество. А по същество ние трябва да намерим възможност така, че да се осъществяват тези отчуждителни процедури по-лесно. Но по-ключовия проблем е, че ние трябва да намерим 1,5 милиарда лева, за да коригираме целия... всички недостатъци, дефекти и злонамереност на управляващите през последните 33 години. И пак ви връщам на детските градини. А казахте за отчуждителните процедури, че в Студентски град конкретно мислите, че не е това проблема там. Категорично съм. Категорично аз знам сте добре. Аз не го познавам. Как трябва да се променят тези отчуждителни процедури тогава? Какво може да се направи? Пак казвам, мисля, че с Диан Николов от Възраждане говорихме по тази тема и той каза да се промени наредбата за отчуждаване. По-скоро проблема тук, аз смятам, че можем да постигнем така разбирателство, разбиране, някаква договорка с частните собственици. И към момента... Доста сложен процес ще бъде това. Проблемът е, че няма 1,5 милиарда. 1,5 милиарда е твърде голям бюджет дори за Столична община. И тук ще се наложи държавата да помага, защото при 1,5 милиона близо софианци няма как държавата да стои настрана от този проблем. Да, допуснали са както националните, така и местните власти
частния интерес да надвие в Столична община. Аз не случайно говоря и винаги поставям въпроса за влиянието, което парите оказват при вземането на решения в Столична община. Но, така или иначе, към момента ситуацията е тази. Знаете ли, има, видях един пример на продаден имот в зона Б19, където в момента трябва да се строи блок. За да е по-апетитен имота, към него е придадена и улица, поради което пожарна и спешна помощ не могат да стигнат до съществуващ блок. И сега кметът на ГЕРБ районен, който го е направил, някак се дистанцира от това, което се случва там. Идва Столична община и запечатва обекта, който е разрешен от районния кмет, който е пак техен. И сега Столична община, която е продала този имот на частника, трябва да търси начин да си го откупува, защото, както казах, пожарна и спешна помощ не могат да минат оттам. Оказва се, че почвата е изключително нестабилна и един строеж би подкопал основите на съседния блок. Разказвали всичко това? В случая, очевидно, не е има един. Още. Не е един. Сега, правили ли сте сметка, за да затворя темата с детските градини? Правили ли сте сметка колко струва една детска градина? Чух прогноза от пак ваши опоненти, че една детска градина спокойно може да струва 500 000 лева. Не е сериозно това. 500 000 лева може да струва една къща. Не е сериозно и други кандидати за кметове да твърдят, че ще изпразнят, ще забранят казината и хазарта и там ще наблъскат децата на столичани. Очевидно е, че за да имаме наистина пълноценни детски градини, между другото, част от тях казват, че трябва изискванията към сградите на детските градини да бъдат облекчени. Не смятам, че трябва да се прави компромис с децата на гражданите, на столичани. Да, в първите години, за да се преодолее веднага този недостиг, могат да се използват обществени пространства на партерни етажи, там където обаче има в близост зелени площи, оградени или училища с дворове, в които децата да могат да излизат и да играят. Разбрах, но това трябва вариант да бъде временно решение. А по отношение на сметката, правили ли сте такава? Доколкото знам, около 20 милиона са необходими. За една? Така съм чувала. Честно казано, зависи от размера на детската градина, зависи от броя на групите, разбира се, там. Ако искаме да правим предишните ОДЗ-та, те вече не се наричат ОДЗ-та, трябва да са повече средствата, за да може да е да поеме повече деца и наистина да са изпълнени изискванията към детските градини и детските ясли. Замислям се, ако за една детска градина са необходими 20 милиона за една, то как, кога ще се построят всички на фона на бюджета, който има Столичната община, или пак ще се разчита на държавата? Няма проблем да се справим с 20 милиона, мисля, че беше за година, извинявайте. За година строежите 20 милиона са необходими за всички строежи заложени. Това, което говорихме ние, да не са 20 милиона, да са 100 милиона на година за всички детски градини. Не за една, както не казахте. За една. Стори ми се наистина твърде много. Много. Е, да. Но да се увеличи петорно размера на бюджета и това може да се случи в рамките на съществуващия бюджет. Разбира се, ще бъде за сметка на нещо друго. Но в крайна сметка, ако смятаме, че това е приоритет, ние можем да отложим някои ремонти на ремонта, за да изпълним програмата. В момента проверявам, защото бях извадила тази информация от бюджета за 23-та година. 60 милиона в настоящия бюджет са заделени за строителство на 45 нови детски градини и ясли и едно училище в Манастирски Ливади. На финала сме на нашия разговор. Много бързо искам да ми кажете, ще преразглеждате ли, то не знам дали ще има време, който и да стане кмет, кой знае колко да го преразглежда този бюджет, но ако има възможност за преразпределение на средствата или ако няма такава опция сега, с поглед към 24-та, ще настоявате ли за повече средства към отделни райони на София? Районни общини. Само да кажем, да се върна на детските градини. Вие казвате 60 милиона, но всяка това година... Това е заделено в бюджета за тази година. Да. Това имам предвид. Всяка година инвестиционната програма се изпълнява на 50, максимум 60%. И това е следствие, именно за това е разликата между 60 и 20. Именно за това е ключово важно
да се приеме предложението, ако успеем да имаме мнозинство в Столичния общински съвет, ние ще го приемем. 20% от инвестиционната програма да се насочва към районните кметове, които в диалог с гражданите биха могли да преценят най-адекватно приоритетите на конкретния район. А за кои дейности трябва да има повече средства? За здравеопазване? Това са програми за превенция и профилактика. Трябва ли да се насочват повече средства към отделните райони? Това ви попитах от бюджета. Да. Задължително ще имате. Аз казах преди малко 20% от инвестиционната програма да бъде разпределена между районните кметове. Между районите, не да се разбрах. Да не са в Столична община. Разбрах. Защото това, което се случва през последните години е Столична община дава на някой районен кмет средства за осъществяване на един проект, но в момента, в който вече няма възможност този проект да бъде спасен и да бъде осъществен. А по отношение на ремонт на ремонта и цялото това изоставане на инвестиционната програма, ние трябва да имаме много ясни заложени критерии в проекта още. По отношение на материалите, които се влагат, по отношение на цените на тези материали. За да може наистина да разчитаме на качествен ремонт и, разбира се, текущ контрол по времето на изпълнение, по време на изпълнение на конкретната инвестиция. До сега разговаряхме в хипотезата, вие сте кмет на София, т.е. вие бивате избрана от гражданите на София. На финала да влезем в другата хипотеза. Не се случва това. Отиват други двама ваши опоненти на балотаж. Има ли на кого? Мисля ли сте на кого ще дадете своята подкрепа? Дори и като граждани, в случая не ви карам да говорите от името на коалицията, която ви издига. Аз въобще не мисля в тази хипотеза, първо. Всички второ... питам и всички дават отговор, между другото. Вероятно такъв. Не. Но, част от тях няма, казват... няма как да избера някой от тези, които са израз, които са лица на досегашния модел. Модела Софиянски, модела ГЕРБ. Няма как никой от тях да получи моя глас, дори въобще да не се бях пуснала в тази предизборна кампания. Тоест няма да гласувате, иначе казано, ако ви се случи тази хипотеза. Нека да стигнем до този момент, но със сигурност няма да призовавам никой да гласува за хора, които са довели столицата до състоянието, в което се намира в момента. Едно изречение, защо да гласуват за вас, софиянци? Защото е крайно време да сложим точка на пътя, по който милионерите и олигарсите диктуват правилата в столицата. Крайно време е гласа на обикновения работещ човек да се чуе. И между другото, това някак поражда веселие в средите на милионерите. Не знам защо. А защо време така е вече слагате тази разделителна линия? Необходимо ли е? Всички сме работещи. Защо се слага разделителната линия между милионери и работещи? Честно казано, може би това дразни публиката в някакъв смисъл? Ами не публиката. Милионерите се дразнят от тази реплика. И аз не бих казала, че те са от особено утрудените хора. Това са хора, за които, както се казва, морни вода не са пили. Аз виждам критики от хора, които не са милионери. Затова си позволих така да се обърна към вас. Не знам кои са тези хора, но в крайна сметка, ако източваме столичния бюджет, така че да има ремонт на ремонта, така че да обслужваме наши фирми, няма как да има средства за детски градини. Мисълта ми е, кмета, нали, да кмет на всички. И на богатите, и на тези, които живеят среден стандарт. И на... В смисъл, хората сме различни в обществото си поради това какво работим, как... Точно така, но бюджетът е толкова, колкото е. Ако от тези 2 милиарда и половина дадем 1,7 милиарда на принцовете по рождение, очевидно е, че за 99% от хората в столицата няма да има средства. Бюджетът е толкова просто. И винаги защитата им е, ама вие защо ни разделяте? Ние сме едно. Не сте едно. Когато сте сложили ръка на всички, на 80% от бюджета, вие не сте едно. Аз не знам и за това... кого говорите в случая. Говорите за фирми. Говоря за фирмите, които са застанали на... Всички четем в социалните медии какво се случва и една част от коментарите, поне на хората, които аз познавам, няма да влизам в конкретика с имена, но те не са милионери, наистина, госпожо Григорова. И това нещо някак остава усещане за разделение. Затова ви попитах, вие ще сте кмет на всички, нали? Ако те не са милионери... Не, вижте, няма как да няма това противопоставяне. В момента трябва да кажем, че жертвата и насилника трябва да са равни.
Те не са равни. И ако хората, за които говорите, правят такива коментари, очевидно не разбират, че живеят в сив, мрачен и неосветлен град, просто защото някой е източил бюджета към едни фирми и към един кръг от хора, шепък. Ако има такива, те трябва да си получат съответната и наказателна отговорност, между другото. Корупцията често е законова. Нямахме възможността да си говорим за пътят на жълтите павета, разследването на Европейската прокуратура, но следващата ни среща със сигурност ще ви попитам какъвто и да е развоя от изборите. Какво знаете за това? Защото информацията последната от март тази година, подозирам, че в някакъв момент ще получим повече подробности. Няма притеснения в екипа. Само че много е ключово да кажем. Корупцията често е законна. Тя няма да бъде осъдена. Корупцията е именно това. Властта на една шепа хора в Столична община или в Народното събрание. Благодаря ви. Благодаря ви, успех. И аз благодаря. Това беше Ваня Григорова, кандидат за кмет на София от местната коалиция БСП за България. Продължаваме напред с една реклама и останалите ни теми. Останете с нас, уважаеми зрители.